хора, аз съм вашата любима кака. Дафи. Искам да ви кажа, че дойде ми пратка от учение, поръчах си едно екипче и на сестра ми едно екипче, но тях няма да им покажа. Аз ще ви покажа това нещо, което брат ми ще го отвори. Чакайте, ще се включим, когато се отвори. Отворихме го. Сега време да го извадим. Вижте колко е голям. Не мога. Смисъл, доста си е голям. Аз не го очаквах да е толкова голям. В смисъл, това е новия ми органайзер за гримове и четки. Тук си има такива. Ще си сложим вътре нещата. Не е счупено, което е окей. В смисъл, ще го оправим. В смисъл, надявам се да го оправим. Правим го. Така, в смисъл, то си е доста голямо. Аз наистина не го очаквах. Струваше 7 евро. Да. Очаквам още една мини пратка да ми дойдат протекторите и каловката, защото не дойдоха. Надявам се да дойдат и да. А от мен. Чао!